Здравейте, продължаваме. Изкушавам се да продължа да ви разказвам личната си история, но за момента ще оставя малко на страна. Ще ви споделя обаче какво може да ви създаде проблем, когато решите да правите вашите първи видеа. Това, което може да ви притесни, е начина, по който изглеждате, дали изглеждате добре, дали хората, до които искате да стигне вашата информация, ще ви разберат, дали няма да звучите изкуствено, дали няма някой от вашите роднини и познати да ви се пресмее. Има много препъни камъчета, които можете да срещнете по пътя. Но първият страх, един от възможно най-големите първи страхове е дали ще ви харесат. И тук съветът, който ще ви дам, ако не сте гледали предишното видео, изгледайте го. Изместете фокуса от себе си. Спрете да мислите за себе си. Здравословно е да имате висока самооценка, но повечето от нас започват с не толкова висока самооценка, колкото ни се иска. Затова, за да прескочите няколко препятствия само с първото си видео, нека първата и основната ви задача да бъде помощ към другите. Фокус към хората, на които помагате. Фокус към ползата, която ще дадете, а не как изглеждате вие. Защото ние всички сме различни. Кой е с къса коса, кой е с дълга коса, кой е на 40, кой е на 50, кой е на 70, кой е на 30, кой има по-слаба фигура, кой има по-едър кокъл, кой е родил 5 деца, кой никога не е имал деца все още и кой се е женил, кой не е, кой го подкрепят, кой не, кой е бил подкрепен от майка си и баща си или от съпруга си, кой не. Ние всички си имаме някакви проблеми. Ние всички си имаме някакви неща, с които се борим. За да започнете обаче малко по-лесно, една идея да ви е по-спокойно, когато излизате да правите лайв, моята препоръка към вас е: започнете да мислите за другите хора